Питат ни за визовия режим и това са най-често задаваните въпроси. Сега ми е приятно да кажа добре дошла в обзорното ни предаване на Ралица Маринова. Сега ще ви разкажа малко повече за проекта, за който ще говорим с нея. С еврофинансиране общини представят свои туристически продукти по време на тази годишното издание на Международното туристическо изложение "Културен туризъм". Възможност за участие в рамките на изложението получиха общини, които са успели да защитят и в момента изпълняват проекти по схема за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, наречена "Подкрепа за развитие на регионалния туристически продукт и маркетинг на дестинациите", финансирани по оперативната програма "Регионално развитие". Много е дълго, но вие, вашата община, Русе, сте една от общините, които работите точно по тези проекти. Сега очаквам да ни разкажете повече за проекта и за възможностите, които ви даде финансирането по тази програма. Първо бих искала да благодаря за тази покана и за интереса, който проявявате към точно нашия проект, защото видях, че са доста участниците в тази годишното издание на Международната туристическа борса. Започвам с името на проекта "Реки на времето". Знаете, че Русе е разположен на река Дунав и всъщност нашата идея и нашето желание е да се отворим към реката и да използваме нейния потенциал. Не случайно сме се спрели именно на това название. Наши партньори по проекта са две от по-малките общини в област Русе. Това са общините Борово и Иваново. Както предполагам, по-голямата част от вашите зрители добре знаят, те също са известни с своите интересни туристически и исторически обекти. Специално за Иваново, вярвам, че няма българин, който да не е чувал за ивановските скални църкви, които са обект на ЮНЕСКО. Също предполагам, че на всички ваши зрители е добре известно и Боровското съкровище, с което пък община Борово и региона там са популярни. Какво направихме до момента? Всъщност, стремежа ни е доста практически да са насочени всички дейности по самия проект. Какво имам предвид под практически? Започнахме първо с разработването на туристически пакети, които са двудневни и тридневни. Това, което вашите зрители виждат в момента, са всъщност снимки, които бяха направени във връзка с разработването на брошура, гид и карта по проекта. Това е средновековната кула червен. Малко известно, между другото, е, че именно по нейн модел е направена и Балдуиновата кула тук в Русе, тук в Велико Търново, така че това е оригиналът, както се казва. Сега виждаме тук в района на Природен парк Русенски лом, така една от интересните дестинации, отново Ивановски скални църкви, за които споменах преди мъничко. Изключително интересен обект, както вече казах, един от обектите на ЮНЕСКО, защитен. Това, ако се не лъжа, е скалният манастир край Басарбово. Казвам, ако се не лъжа, защото те много си приличат с ивановските скални църкви. Еднакво интересни и любопитни са. Специално за Басарбовския скален манастир бих искала да кажа, че той представлява изключителен интерес напоследък от страна на румънските туристи, тъй като, предполагам, знаете, граничният на Русе град през реката е Гюргево, всъщност неговият покровител именно Свети Димитър Басарбовски. Тоест, мога да кажа, че почти всеки уикенд, за да не кажа всеки, много румънски групи гостуват в Русе и по-специално в този скален манастир, за да се поклонят на закрилника на Гюргево. Да продължа с другите неща, които успяхме да разработим в подкрепа на развитието на туризма в региона Русе, Иваново и Борово. Освен брошурата, гида и картата, които са печатни издания, те са както на български, така и на английски език за удобство на нашите чуждестранни туристи. Разработихме и туристически пакети. По проекта не беше предвидено те да бъдат отпечатани, т.е. разполагаме само с техните електронни варианти, които с съдействието на колегите от Туристически информационен център в Русе разпространихме сред всички туроператори, които работят в региона.
Туристическите пакети са общо 6 броя, имаме 3 двудневни и 3 тридневни и те са с различна насоченост. Има за любителите на природата, има за любителите на културата, т.е. този пакет е пряко свързан с богатия културен календар на Русе и разбира се има и за любителите на историята, архитектурата и на така наречения City Break. Известно е, че хората понякога идват просто за да си понапазаруват, да ходят по магазините, т.е. този пакет включва и такова време за шопинг, ще го нарека. Какво е впечатлението ви, само за момент да ви прекъсна, повече български или чужди туристи се възползват от възможностите, които вие предлагате с тези пакети? Ако трябва да съм откровена, все още не сме имали възможност за да проверим какъв е ефекта от реализирането на този проект. Той самия все още е в ход, но е заложено в него след това да се направи едно проучване. Навярно ще можем да съдим по броя на така ползваните леглоден, мисля, че се води, простете, ако не ползвам точната дума, в статистиката така водят такъв отчет. Тоест, ако се регистрира едно повишаване на броя на туристите посетили Русе и региона, означава, че ние малко или много имаме принос за това. Много ще е трудно да кажем доколко това е резултат само от работата ни по този проект или от цялостната ни работа по отношение на развитието на туризма в Русе и региона, но вярвам, че този проект ще има съществен принос за това. Както ви казах, на този етап смея да твърдя, че от чуждестранните туристи основно нашите съседи от Румъния са тези, които имат най-голям интерес. Често на брега на реката, на Кея, пристигат кораби туристически с туристи от Австрия, от Германия. За съжаление на този етап мисля, че не успяваме да задържим вниманието им за повече от ден и всъщност основният ни стремеж е да можем да ги задържим за повече от ден в Русе и в региона. Често те просто се качват на автобусите и решават да посетят вашия красив град, за което не мога да ви ги виня, но пък ние също смятам, че имаме какво да им покажем и какво да им разкажем за Русе, Иваново и Борово, този туристически продукт, който фактически ние разработваме. Друго интересно, което успяхме да направим по този проект е един 10-минутен филм, който презентира всъщност потенциала туристическия на този регион. Също така, разбира се, в маркетинговия и медиен план, който беше разработен по проекта, бяха направени и 2 видеоспота рекламни, които са предназначени за електронните медии и аудиоспотове специално за радията, които, разбира се, вече разпространяваме. Имаме и големи билборди рекламни, които са разположени на ключови магистрали в цялата страна. Имаме и доста пиарски рекламни публикации, както в електронни издания, така и в печатни, в България и в чужбина. Филмът, който е произведен, е преведен и на английски, и на румънски език. Отново така подаваме ръка към нашите съседи, защото те са една от основните ни таргет групи по този проект. И всъщност ние направихме една специализирана страница на самия проект, която е част от официалния сайт на Община Русе. Банер на водещата страница на сайта на Община Русе води към тази страница и всъщност на нея се съдържа всичката тази информация, която аз в момента споделих с вас. Тоест там са публикувани въпросният филм, аудио и видео рекламните спотове, всички тези снимки, които вие преди малко показахте на вашите зрители, информация за това докъде е стигнала реализацията на проекта и за всичките ни участия в тези международни туристически борси, защото ние положихме усилия да представим този продукт не само в България и в чужбина. Участвали сме в борси в Италия, в Лондон, в Букурещ, като сме поели ангажимент да осигурим устойчивост на проекта, което означава, че след неговото приключване в средата на настоящата година, Община Русе ще се погрижи да финансира отново участията ни в идентични борси през следващата една година, за да продължим да промотираме тази туристическа дестинация. И още нещо любопитно, което не бих искала да пропусна да споделя с вас, то е насочено към най-младите, към тинейджерите и децата. Добре ни е известно, че за съжаление те предпочитат голяма част от
свободното си време да изкарват пред компютъра в социалните мрежи. По този повод, за да успеем да спечелим тяхното внимание, по проекта ние разработихме една Фейсбук игра, която също се нарича Реки на времето. Всеки може да я намери просто през Фейсбук профила си, набирайки Реки на времето, веднага може да се включи в нея. Тя е интересна от гледна точка на това, че всеки може да провери какво знае за културните, природните забележителности, архитектурните, историческите в този регион, Русе, Иваново и Борово. Съответно, влизайки в самата игра, се отваря карта на региона, върху която има активни спотове. Кликайки върху всеки един от спотовете, се появява въпрос за съответния обект, на който отговаря този спот, с 3 възможни отговора. Съответно, ако вие успеете да отбележите верния отговор, ви се появяват 2 опции. Едната е да се похвалите пред своите приятели, че сте успели да отговорите правилно и сте спечелили една виртуална значка. Правейки това, се получава ефекта на вируса във Фейсбук, т.е. вие споделяте линк към самата игра и по този начин провокирате и вашите приятели във Фейсбук да се включат в нея. Ако не сте отговорили правилно, просто ви се дава отново възможност да продължите играта или да отговорите на друг въпрос от 3 възможни сфери, които имате интерес. Какво е впечатлението ви? Играе ли се играта? Да, има доста хора, които вече са се включили и са натрупали доста виртуални значки. Така, мисля се, че няма да е лошо да помислим и за най-активните, за някакви награди, но така не искам да издавам предварително идея, която имам и която не съм сигурна дали как ще успеем да реализираме. Затова все още сме в процес на обмислене как да наградим хората, които са били най-активни в тази игра. Вие сте в Велико Търново за 11-то издание на изложението Културен туризъм. Какви са впечатленията ви? За пръв път ли идвате първо и какво успяхте да разкажете на посетителите? Специално на това туристическо изложение съм за първи път. Първото им впечатление беше от самата зала Рафаел Михайлов. Там също влизам за първи път. Тя е различната зала, според мен. Тоест, обикновено изложенията, на които съм присъствала, най-малко чисто като интериор са изглеждали много по-различно, но тя е доста разчупена и интересна, така че харесва ми. Очакванията ви са били за по-голяма, тя е една по-малка зала, може би? Не, по-скоро бяха различни очакванията ми, защото знаете, че тези борси обикновено в едни огромни хангари, ще го нарека, се провеждат. Те са всъщност доста неуютни, затова тук мога да кажа, че невярно, защото това разбираме вашата не знам точно, културна зала, музей, какво точно се води Рафаел Михайлов. Изложбена зала, да. Това всъщност придава някаква артистичност и уют на самото изложение. Виждам, че има една доста богата съпътстваща програма с много презентации на колегите от различните щандове и аз се радвам, че ние се включихме в тази програма. Макар и да ни беше предоставена по-малката от двете възможни зали, ние напълнихме и смятам, че беше изключително любопитно и интересно това, което успях да представя пред присъстващите там представители на туроператори и управители на различни туристически фирми, хотели, къщи за гости. Това, което не успях да споделя до момента е, че за първи път, откакто ние представяме проектът Реки на времето в туристическите борси, решихме да презентираме и потенциала на Русе региона като за винен туризъм. Затова ние отправихме покана към 3 от по-големите винени изби, които са от региона. Те съответно предоставиха техни продукти, които пък ние успяхме да споделим с нашите гости след презентацията, която направихме. Смея да твърдя, че получихме една висока оценка, не само за това, което те са научили в рамките на самата презентация, а и на тези продукти на нашите винени изби, които те имаха възможност да опитат. И мисля, че това е ключа за успеха на бъдещите ни участия в тези туристически борси. Разкажете ни още малко и казахте, че сте направили карта, сайт. Какво още по този проект? Аз мисля, че изброих всичко. Значи имаме карта, която, както вече споменах, е не само тази класическата карта, и с GPS контактите, координатите на абсолютно всички туристически обекти, които ние рекламираме в другите 2 хартияни носителя рекламни, които ние отпечатахме. Съжалявам, че не донесох
тук, но пък затова каня вашите зрители, които имат възможност да заповядат в залите на Рафаел Михайлов, за да видят и нашия щанд. Там ще можем съответно да им предложим и тези рекламни брошури, които ние успяхме да отпечатаме. Гидът съответно е с формат, който е подходящ всеки един турист да носи в себе си, т.е. джобен формат, пък брошурата е с така по-голям формат, който е подходящ съответно за туроператорите, за хотелите, за къщите, за гости, които могат съответно да предложат тази рекламна брошура на своите гости на място, за да се запознаят с така по-любопитните туристически дестинации, които могат да посетят в съответния регион. За страницата към сайта на Община Русе вече споделих. Там също има изключително много посещения и мисля, че това е много удобно, особено за нашите чуждестранни гости, за да могат съответно те да разгледат тези места, както филма могат да видят там, както споделих, така и тези снимки, които показахте. Играта, Фейсбук играта, тук искам да кажа, че тя е изключително интересна не само за най-малките, макар и да е насочена към тях. Опитайте и вие, вярвам, че на вас ще ви бъде интересно. Аз специално с удоволствие така поиграх и беше провокация и предизвикателство за мен да разбера какво аз самата знам за собствения си район. И като проверихте знанията си, какво се оказа? Знаете ли всичко? Не, всичко със сигурност не може да се знае, защото знаете, че Русе и региона са с изключително богата историческа история. Имаме и много така богата и красива, разнообразна природа и всъщност това е начинът да научим повече по един интересен, интерактивен начин да научим повече дори за собствения си град и за нашия регион. И залагаме на това, че ако успеем да спечелим по-младите, децата, тинейджерите с тази Фейсбук игра, съответно пък те ще са катализаторите, техните родители да провокират интереса от своите родители и вместо съответно единият да е в едната стая пред компютъра, другите в другата стая пред телевизора, да излязат заедно сред природата или просто да си припомнят точно колко красив да е вземат семейния автомобил и да дойдат да посетят на живо. Разбира се. Последният ми въпрос е какво от опита на другите можете и искате да откраднете? Знаете ли, последното изложение, на което аз специално присъствах, беше в София ИСПА Експо, което през февруари се проведе. Там бях изключително така впечатлена от една презентация, която беше направена от колегите от Враца. Нещо интерактивно, което се излъчва върху сграда и всъщност то е нещо като 3D анимация, което е за мен нещо много модерно и много интересно би било, както за жителите на съответния град, така и за туристите и гостите, които го посещават. Много бих искала и ние да направим една такава 3D анимация, с която да разкажем историята на Русе, на средновековен червен, Ивановските скални църкви, изобщо на целия регион Русе, Иваново, Борово. Това е, което искам наистина да открадна, както вие казахте, и ще работим в тази посока, за да направим и ние една такава 3D анимация. Благодаря ви, пожелавам ви много туристи, любопитни нови туристи по тези познати, но и не чак толкова познати туристически маршрути и обекти. Благодаря на Ралица Маринова Петкова, която е главен специалист маркетинг и реклама в проекта за подкрепа и развитие на регионалния туристически продукт и пиар на община